вечер. Наистина сме много. Радвам се за което. Радвам се, че отделихте от времето си, за да бъдете тук. Наистина на един малък празник на доброто. Доброто, което достига до много деца. И надявам се тази вечер наистина да чуем едни добри истории, да наградим хора, които наистина са допринесли през целия си дългогодишен опит за благото на децата на Казанлък. Всяко дело, което някой прави към по-добро, заслужава да бъде споделено. Защото вдъхновява, защото дава вяра. Организацията е доставчик на комплекси от социални услуги и помага на семейства, живеещи на територията на общините Казанлък и Павел Баня. През годините сдружението изгради екипи от добри, благородни и съпричастни хора, а това, което им дава сила е, че не са сами. До тях сте всички вие, приятели, съмишленици от всички сфери, държавна и общинска администрация, донори, бизнес култура, специалисти, доброволци, дарители, учители, лекари. До тях, рамо до рамо, вървят екипа на Община Казанлък и дирекция социално подпомагане. Всички ние, които сме тук, браво, Жо, браво на всичко, на всички хора. Всички ние, които сме тук, сме обединени от една кауза – да направим живота на децата на Казанлък по-добър и по-щастлив. За мен е изключителна чест и удоволствие да връча първата номинация тази вечер. Изключително съм благодарна за тази подкрепа, която имахме и ние като институция през годините, и да пожелая на сдружението и лично на изпълнителния директор в лицето на госпожа Гинева много успехи, които да реализирате в близко бъдеще. Вие имате възможността за това, както и повече хора, които да ви подкрепят във вашата изключително полезна дейност. Така, изключително съм развълнувана, почти като холивудските награди. И така, в категорията обществена личност наградата се присъжда на доктор Гаргов. Всички, които са тук присъстващи с лице към децата, нашите деца, и искам да ги призова още по-добре да се отнасяме и с още по-голяма любов да ги отглеждаме, защото това е нашето бъдеще. Благодаря. Здравейте на всички от мен. Щастлива съм, че Сдружение Бъдеще за децата ме поканиха точно аз да връча тази награда, защото, както казаха, ние сме многогодишни носители на този приз и за мен е чест и удоволствие да бъда отново тук. Щастлива съм, че в Казанлък има организация като Сдружение Бъдеще за децата, която вече 21 години не спира да подкрепя децата на Казанлък. Вярвам, че с моя съпруг успяваме да дадем добър пример на младите хора, а и не само на тях, на нашите деца, че не е трудно да си добър. Знаем, че доброто е заразно и ние успяваме да заразим много хора с каузите и инициативите, зад които заставаме, и мисля, че последната такава кауза го доказа. Надявам се, че ще продължаваме да ставаме свидетели на все повече хора, фирми, организации, които са готови да помагат и ще помагат на нашите деца, защото те са нашето бъдеще и всяко едно детенце заслужава да води равноправен начин на живот. Сега мисля, че е време да обявим и кой е победителя в категория бизнес кауза. Така, победителя в категория бизнес кауза е Юмете АД. Добър вечер от мен. Благодаря за оказаната чест. Искрено се надявам, че сме допринесли
за благородната дейност, която Сдружение Бъдеще за децата развиват на територията на община Казанлък. И искам да благодаря лично на Мария Гинева за усилията, които полага и за целия нейния екип. Аз ще се присъединя към думите на доктор Гаргов и към думите на госпожа Желева, към призива и силно се надявам с подкрепата, която оказваме ние, да заразим все повече симпатизанти, които да подпомагат подобни активности, така че да осигурим едно по-добре бъдеще на децата на Казанлък и на децата на България. Благодаря ви. Добър вечер и от мен. За мен е огромна чест, че съм тук и че аз ще кажа кой е следващият победител. Самия факт, че повечето от колегите, които бяха изброени тук, познавам, искам да кажа, че всеки един от вас съм сигурна, че заслужава тази награда. Понеже много се вълнувам, няма повече да продължавам да губя времето ви и да притеснявам. Искам да помоля госпожа Даниела Ленева. Благодаря. Тази вечер имаме и специални отличия. При кого ще отидат те, ще разберем от госпожа Красимира Димитрова, председател на Сдружение Бъдеще за децата. Мамо, фойрайте! Здравейте на всички! Изключително съм щастлива да ви видя тук. Радвам се, че сте се намерили семчици там, защото тук не са много горища. Имам удоволствието да прочита номинираните и няма да губя време. Направо започвам с първото пликче. Това е една дама, която е добре позната в община Казанлък, тъй като дълги години вече работи на различни постове в общината и подкрепя всякакви каузи, бивш директор и в момента заместник кмет на община Казанлък. Искам и имам удоволствието да поканя госпожа Сребра Касева, за да получи своята специална награда. Здравейте на всички! Аз съм подготвена с поздравителен адрес от името на кмета, за да дойда да засвидетелствам уважението към всичко това, което прави Сдружение Бъдеще за децата. Уважаема госпожо Гинева, имам удоволствието всяка година знам какво правите, както каза Жоро за осми път. Точно така. Защото има наистина в Казанлък много, много, много добри хора, както казаха преди малко хората, които бяха на микрофона. Хора, които са с душа и сърце и хора, които са готови да помогнат и да направят много неща за децата.
Децата, разбира се, това са нашето бъдеще. Децата са основен приоритет на всички онези колеги учители, които преди малко споменахте, че са номинирани, и всеки един от тях съм сигурна, че заслужава да получи статуетката, номинацията и да бъде той човека на годината. Сдружение Бъдеще на децата, както всички останали социални услуги, правят чудеса в община Казанлък. Община Казанлък и политиката, която има кмета Галина Стоянова, е наслоена с години и води изключително добра и голяма социална политика, с която можем да се хвалим пред много общини. Има 17 центрове за настаняване, които обхващат деца от най-малките до най-възрастните хора. Посетила съм всеки един от тях и знам колко много неща се правят в този град за тези хора, които имат нужда. С кого да си кажат дори добър ден и с кого да си кажат най-личните и ценни неща, защото сами в къщи няма как да споделят. Затова хората пък, които работят в тези центрове, са наистина хора с огромни сърца. Повярвайте ми, всеки не може да го работи това нещо. И затова искрено поздравявам и пожелавам на всички работещи в тези сфери да са изключително, да са здрави, да са изключително търпеливи и любовни към всички от тези хора, които имат нужда от тях. Имам удоволствието от името на кмета на общината да прочета, да ви връча поздравителния адрес, госпожо Гинева. Ще прочета само последното изречение. Пожелавам ви здраве и удовлетвореност от постигнатото до момента, както и силна мотивация да продължите мисията си да правите добро. Днес повече от всякога обществото има нужда от хора като вас. Хора с големи сърца. Благодаря ви изключително много на всички. И трогната съм от наградата, не очаквах, много благодаря. Надявам се, че всеки един от вас, който присъства тук, заслужава да получи тази награда. Много благодаря. Имам удоволствието да поканя Държавно горско стопанство, град Казанлък. Благодаря за постоянството. Това е качеството, което най-много и най-много подкрепя хората, които работят в тази сфера. Добър ден на всички. За Държавно горско стопанство Казанлък е чест и удоволствие да честити празниците с картички за работени от децата Казанлък. Благодаря ви за оказаната чест и желаем всичко най-хубаво и постоянство в грижите за деца. На следващата номинация. Всички, предполагам, които сте тук, стояли от нашите прекрасни бисквитки, някои от нас, част от хората, които ги правят са сред нас. Само че работилничката няма как да развива тази дейност, ако нямаме хора, които да ни помагат допълнително. Това е една фирма, която дари 7000 лева, за да подкрепи нашата работилничка бисквитки. И в тона на детството, тук на това лище ми се появяват едни прекрасни деца от едно училище, които така, това, което ме виждам тук като подсказка, е, че всъщност те през цялото време помагат и измислят някакви интересни неща, за да бъдат в помощ на своите връстници. Участвали са в нашите кампании на Дядо Коледа, били са помощници на Дядо Коледа, инициирали са една прекрасна инициатива в подкрепа на своя болна учителка, онкоболна учителка, за което моите приветствия към децата и към учителите, които са с тях. Това са основно училище Кулата.
Здравейте, за нас е чест и удоволствие да приемем тази награда от името на всички колеги, които работим в основно училище Кулата. Разбира се, това са само част от каузите, зад които заставаме и ние отваряме сърцата си за всичко, което би могло да стопли нечие сърце. Започнахме с нещо много красиво, за това, че доброто е заразно. Нека заразяваме все повече хора около себе си и нека до година тук двора да бъде пълен с хора, които обичат да правят добро. Благодаря. Здравейте на всички! Доста съм развълнувана. Искам да благодаря за тази награда. Много е хубаво, когато оценят труда ти. И по пътя към тези инициативи е много важно да намериш съмишленици. И аз съм изключително щастлива, че намерих съмишленици в лицата на Станимир и Младен. Но всичко това нямаше да стане факт, ако не ни помагаха за зала, не ни помагаха от община Казанлък, не ни помагаха медиите. Защото, както знаете, всичко, което правиме, всичко е без никаква финансова помощ. Така че благодаря наистина. Аз казах, че ще излезна още веднъж. Ще излезна, за да дам удостоверение на всички, които бяха номинирани. С това искаме да засвидетелстваме нашето уважение към всеки малък жест, всеки дългогодишен опит, защото в номинираните има колеги, които дълги години работят в училища и в детски градини. На всеки, който е допринесъл по един или по друг начин за благото на децата в Казанлък. Сега, първото удостоверение е на основно училище Георги Кирков. Родителите са номинирали училището за множеството дейности, които развиват капацитета на техните деца. Различните клубове по интереси, доброволческите инициативи и бих искала да поканя неговия директор да получи удостоверение. Уважаема госпожо Гинева, благодаря ви за оказаната чест и наистина за бъдеще и за децата. Ние продължаваме да работим заедно и ви благодарим за всичко, което правите за нашите деца. Благодаря. Тази фурия се казва Дана Стойнова. Дълги години познавам Дана и следя какво прави. И тя наистина е фурия, повярвайте ми. Виждам как децата я обожават и колко интерес участват в нейните занимания. Бъди все така креативна и вдъхновена в това, което правиш. Много ми хареса определението, често съм наричана така. Сега няма да бъда фурия в думите си, ще благодаря и се надявам всички да работим със същата страст и любов в една обща кауза, бъдещето на децата. Благодаря. За инициативата, в която участвахте и вдъхновихте много деца, за да поемат по нашия път. Интересно, може би. И много се радвам, че наистина има номинация за мотоклуб Черните рози. С тях работим от първата си инициатива. Надявам се да има някой от тях, който да присъства тук. Но първият проект, който направихме, беше заедно с тях. През годините те не престанаха да реализират хиляди събития за децата на Казанлък. Най-вълнуващото е, се случва по Коледа, когато всички деца получават подаръци. Ето, получили се номинация. Съжалявам, че не можем да им я връчим лично сега.
Тази награда е за Геновева Биолекова. Okay. Да. Искам да изкажа специални благодарности на цялото сдружение за това, че ми позволиха от 2016 година да участвам в различни инициативи. Успяха да запалят това пламъче в мен, да продължа да помагам на децата, а именно и за напред в бъдещето, като един бъдещ специалист медик, ще се посветя на децата и това ви го обещавам сега. Наистина искам да кажа, че не е нужно да се тупаме в гърдите, да се показваме тук и там. Важно е да, наистина да имаме душата и сърцето, да работим непрекъснато и постоянно за децата, да ги обичаме такива каквито са и да им даваме сърцето си и душата си. Това удостоверение за госпожа Яна Перпиева, която е инициатор на Able Mentor в Казанлък. Продължавайте да вдъхновявате децата, да откриват нови хоризонти за себе си. Добър вечер на всички. За мен е изненада и удоволствие да бъда на сцената с тази вечер с вас. Аз преди години успях да идентифицирам моята лична мисия в живота и това е да помагам на младите хора да бъдат с едни гърди напред България. Това го правя през много различни инициативи. Аз съм родом от Казанлък, живея тук от 2-3 години и смятам, че тази награда е редно да бъде разделена или поне да се получи признание на Лъчезар Йорданов, с когато заедно стартирахме тази инициатива. Надявам се с повече от вас да се засичаме по други хубави събития, сега като знам и за други такива. Аз много обичам да подкрепям българските деца, готова се да давам времето си и енергията си, както и знанията си, така че чувствайте се свободни, да ме търсите, ще се радвам да бъда полезна и по други начини. Прекрасна вечер ви желая. Удостоверение е за един професионалист с много дълъг стаж в педагогическата професия. Госпожа Атанаска Градинарова. За стотиците деца, които са минали през вашите групи и за родителите, които са били удовлетворени. Именно от родители е номинацията. Тази награда е за децата и родителите на първа група от детска градина Здравец, които от сърце се включиха да зарадват едно дете, за което съм сигурна, че ще продължаваме. Благодаря ви, деца и родители. Удостоверение за Brothers Gym. За инициативите, които провеждат подкрепа на различни уязвими деца, различни проблемни деца. Ще бъда много кратка. Школа Арт Линия. Ваня Запрянова, Росен Дончев. За всички инициативи, които провеждат за талантливите деца на Казанлък. Не ги виждам. Ще ни донесем удостоверението. Една фирма, която офиса е в София, но вече в повече от година подкрепя друга работилничка в скритките, която работи. В която работят младежи с различни проблеми. В България. Не знам дали има техен представител. През миналата година много интензивно работиха в подкрепа на нашата кухня. Отново в социалното предприятие. Искам тук е момента да благодаря на всички, които подкрепят по един или друг начин. Момичетата, момчетата и екипа. И последното удостоверение отново е за Младен Желев. Всички инициативи, които правиш, заразяват наистина.
Наистина Евелина трябва да е тук, защото тя винаги до теб се позволя да говоря на ти. Благодаря. Аз искам единствено да се пожелавам до година тук хората да са двойни и тези удостоверения също двойни. Това е най-важното. Означава, че се развиваме като общество. Благодаря.